Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج میں پھر آپ کو صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں لے کے جاؤں گا, ان کی روایات جو بیان کر رہا ہوں. یہ روایات ایک عجیب نقشہ کھینچتی ہیں ان لوگوں کے ایمان کا, اور اسی طرح حضرت مسیح موعود mnogo jasno na tjahnata vjara, tako sa što sabrani je to na Hazrat Masih-e Maud alaihi salam. Hazrat Walid Shah sahib Bashta se kazva Hussein Ali sahib to je e kazale che Hazrat Masih-e Maud alaihi salatu wassalam pri da utivam pri obeštanje Mesija mnogo malko šansove imak, zašto to as robotih такова работа, че много рядко имаше отпуска. Аз в Сания съм правил бед. Аз работих на държавна работа и аз спих в моят двор. И какво гледам, че един много набожен човек и върху него има корона и той минава от моя двор и отива на моето покрив. И имаше много голяма тълпа зад него и той водише на тях. И той минавале от моя двор и на... И после той е казал чрез търба азана, наче призив за молитва, и този гласът пристигаше много далече. И после съм се чувствал, че той е правил намаз. И след това същия двор той е обратно е отишъл. Когато той е гледал сам, когато той минавал от моето легло, близо до моето легло, тогава той ми е казал, че каквото имаш мръсно отвътре, това да хвърлиш. И аз казвам, добре. Когато той е напреднал, тогава зад него, който са приятели или последователи, аз попитал съм те, този кой човек е? И един от тях е казал, ти не знаеш ли? Той е Хазрат Мирза Сахеб, значи обещание месия. Същия сутришна молитва, доктор Мохамед Сахеб е чукнале моя врата и той е казале, че вие сте станали вече Ахмади. И той е казале, как? И той е казале, че аз днес съм сънувал, че ти идваш при мен и си дошъл в моя кабина.
I as sam ti dal na lekarski dreki I to sa točno na tvoja razmer. I след това аз много красиви копче съм слагал в същата престилка. И това не само той е сънувале, неговия приятел Ахмади също е Аллах Таала е показал, че така той ще стане Ахмади. Или ще стане Ахмади, или вече е Ахмади. Защо той е добър човек. Той казал, че след няколко време аз съм отишъл при близките на моя съпруга, Мия Гулам, Ла Сахеб Мархум, който е бил моя кумши. И аз съм отишъл при него и с него на джума намаз, той ми е дал място близо на това място, където имама води молитва. И когато Хазрат Масие Маууд алейхи салам е дошъл да води молитва, тогава той е представил на мен. И Хазрат Масие Маууд алейхи салам хванале моята ръка и другите са слагали на моето ръце върху мен и са правили бед. Така също една случка още има за бед Хазрат Анетулла Сахеб. Той казал, че аз 1901 година съм правил бед. Тогава аз съм бил някъде 15 години. Когато първи път съм отишъл в Кадиян, тогава съм носил един атър, парфюм с мен. И то е сипало някъде, само малко е останало. Хазрат Масие Маууд алейхи салам, когато е дошъл на Джамия Мубарек, и тогава аз съм правил съм масаж и съм казал, че аз съм доносил един подарък за теб, за парфюма. И Хазрат Масие Маууд алейхи салам, той казал, но това се много малко, една-две капки са останали, друго е. Хазрат Масие Маууд алейхи салам е казал, ти си получил себаб за сялото парфюм. И след намаз аз съм правил бед. И 10 дни съм бил в Кадиян при Хазрат Масие Маууд алейхи салам. После той казал, че един път съм върнал от Кадиян към Батала град. Вечер съм спал в Батала. Един земеделец е попитал, че ти си взел си разрешение от Хазрат Масие Маууд алейхи салам. Аз съм съжалявал, че защо аз не съм взел. И тогава сънувал съм, че Хазрат Масие Маууд алейхи салам е седнал на креват и седил и вечерял. И той е половин е ял и другото той е дал на своето другар. И същото на мен ми е казал. И този човек е казал, аз бях неграмотен, но Хазрат Масие Маууд алейхи салам му е казал, че отивай. И тогава моите очи бяха слаби, но сега аз гледам. Хазрат Муфти Сахеб е казал, един път на кръгла стая, където Бабул Фахруддин магазин е било, аз съм бил там. И Хазрат Масие Маууд алейхи салам самия е дошъл на вратата на Джамия Мубарак и ми е викал, Мия Мубарак Ахмад, това писмо пусни на почта. И аз много съм радвал, че Хазур знае моето име. И магриб време, едно обикновена чаша, не модерна чаша, Хазрат Масие Маууд алейхи салам мляко от козата всеки ден пиеше. Един човек е казал на Хазрат Масие Маууд алейхи салам, че сурово мляко няма да пиеш от коза. Хазрат Масие Маууд алейхи салам е казал, че често пророците са пили сурово мляко от козата. След няколко време аз съм бил работил в телеграма и аз съм разболял от много силна температура и аз съм взел отпуска и съм отишъл в Кадиян. Хазрат Молви Нуруддин, първия халиф, гостната съм бил, защото чрез него аз в Джамму съм приел ислама. И това заради тази силна връзка, духовна връзка, Хазрат Халифатул Масих Авъл е почнал да лекува на мен.
I sutrin namen davaha vareni urisi jece i samo takiva posni nešta i moj to vkus beše mnogo lošo i sam mazel lekarstvo. Posle a sam zel od amajana če od majka Abdusalam sam molil če jezik mi je veče vkusat mi je tolkova lošo ako ima nekakvo čurba ili nekakvo suleno nešto. Ако давате, тогава добре. И тя е казала, че не, молви сахеб, Хазрат Халифатул Масих Аввал е лечител, той ще сърди. Но после тя е дала някаква супа, която е било. Тя е стедила и ми е дала. Следващия път Хазрат молви сахеб, Халифатул Масих Аввал, първия халиф, е гледале моето пулса и казале, какво си ял вечера? Какво си вечерал? И много лекари правят изследвания, но не разбират, но Хазрат Халифатул Масих Аввал само пулс е гледале и много бързо вървише пулса и аз съм казал нищо. И той е върнале обратно и отишеле вкъщи от съпругата попитале, че какво си дала на таула вчера. И тя е казала, че след храна той е зеле малко чурба. И тогава сърдиле на съпругата и казале, че и на мен ми е сърдиле, че защо си излагал ти. И така Хазрат Молви Сахеб, първия халиф, е казале, че моята лъжа и който не съм внимавал в храната, казале на обещания месия на Хазрат Масих Маъуд алейхи салам, че той въобще не грижи за себе си. Той има туберкулоз и той е болен толкова, но не грижи за себе си. И ослабвале толкова. Тогава Хазрат Масих Маъуд алейхи салату ва салам също е сърдиле. И накрая, след два месеца моя отпуска е свършила, Хазрат Молви Сахеб, първия халиф, тъгувале за моето здраве. И ми е правиле лекарства и ми е казале, че ще моля също за теб. И отишъл съм при обещания месия и съм казал, че днес аз връщам обратно моята работа, защото отпуска ми е свършило. Моли за мен, защото аз още съм болен. Хазрат Масих Маъуд алейхи салам е молиле и казале, че в намаз с цялата скромност моли, прави молитва и бързо-бързо ми пиши писма и бързо-бързо идва и да прави среща. И е казале, че внимавай с храна. Той е помниле, че аз съм не съм бил послушен на лекар. И уповавай на Алла Тала. Алла Тала е милостив и милосърден. Той ще ти лекува. И когато съм върнал обратно в Равалпинди, един и половин една роя съм гледал и учудвал съм и плакал съм при Алла Тала и съм молил на Алла Тала, че о Алла Тала, ти знаеш всекакъв език, кажи ми какво съм сънувал. И тогава Алла Тала чрез своя милост два и половина вечерта моя език повторил healthy, healthy, healthy. Това означава на английска дума, че вече си оздравял. И така аз той е казал, че до вече от 20 години никога не съм бил, не съм разболявал и никога не ми е даже болка съм чувствал в главата си. И така Хазрат преди нямаше моето деца, после слава на Алла Тала три момчета и три момичета Алла Тала ми е дариле. И никога не съм разболял до сега. После един още последовател Баркатулла Сахеб и Ниазулла Сахеб, той е казал, че баща ми Баркатели Сахеб 1897 година и 8 година 1904 година, когато аз съм бил 4 години, аз също съм правил бед, а преди чрез родителите. И когато някой правише бед, аз много, ние също повторихме, че за да участваме в тази молитва, която Хазрат Масих Маъуд алейхи салам всеки път е молиле за тези хора, които нови бед правиха.
خورتا سا سوالیلی سوئی تو چلمی ای سا سلاگلی دو رد سے تینا حضرت مسیح موعود علیہ السلام تکا سا پرویلی بیت حضرت ڈاکٹر عمر دین صاحب ایک رسکازل ہے چھے آس دوائی سے اوسمی جولی خلادہ دیوستو تین اوسم دسے دویتا گودین سیدم دسے دویتا گودین سمرو دین ای 30. juni 1905 godina sam pravil bet i posle lično sam otišel, posle to je pisale za svoja vasijet nomer, zaveštanje nomer. To je kazale če ne robi. Prezident sam bil 2 godine, posle sam bil na člen na jedna važna organizacija i to je razkazale če od 15 godini аз вече паза този пост и от 3 години съм секретар на Васая из Яфът. И 1900 февруари доктор Суфи Наби Бакш Сахеб и доктор Бешарат Ахмед Сахеб техното време аз съм дошъл. Доктор Рахмат Али Сахеб е бил много мил и много приятен човек и хора често гледаха на него и влизаха в джамата. Ахмадия, това е първия шанс, когато аз съм слушал на името на обещания месия. Вижте, един човек само заради добър характер и бил мил и любезен хора, заради това много хора са обърнали внимание, че то е каква религия изповядва и така са станали Ахмади. И то е казали, че аз на моя късмет, моя съдба съм оставил пред Алла Таала и съм молил, че моя късмет какво има. И с цялата сила, с цялото внимание, всеки ден в тахаджуд намаз, среднощна молитва съм молил, че о мой скъп Алла, и който знае невидими неща, води ми по правия път, който ти знаеш, че тази път е правия, да не удалечавам от истината, защото аз съм много слаб, грешен и имам много слабости. И то е казале, че моя създател е слушал моето редание и истински сънища съм сънувал и много ясно 2 сънища съм гледал, чрез които аз крего място. И това е на граница на Германия. И аз съм бил главен директор на болница 1905 година. Аз съм правил бед. После какво е станало? Той е казал, какво е после станало е? Че вкуса съм чувствал в молитвата, в намаз, който аз никога не съм представил. И защото ангелите пуснаха и всеко едно писмо на скъпия обещание Месия, слушахме, че той е получил видение и избътнало този видение. И сърцето беле неспокоен и тръпка имало в сърцето, че кога ще отивам да срещна с обещание Месия. Защото чрез писмо съм правил бета, директно не съм правил лично. И един ден аз съм тригнал Алла Таала на моето сърце е слагале, че аз да дам на подарък на обещание Месия, когато да среща. И аз съм мислил, че 4 яйца от Штралц ще взимам. Аз да търся това, то трябва, аз съм от Африка нямаше разрешение, но от германския посолство и от власт трябваше да взима. Аз съм отишъл в моя държава и Гуджрат съм пристигнал и покойния баща и покойния брат тогава са били живи. Аз съм молил за тях и Алла Таала ми е помогнал и баща ми е след с някои приятели е съгласил, че да отива на събранието, годишно събрание. Той тогава е съгласил, тогава още не е бил починал.
Ihilada devastotini sedma godina sabranije to je s Gujarat jamate trignale v Kadijan i koga to sam pristignal v Kadijan svijato mjesto, togava sam gledal će mnogo gulami jamati, mnogo gulam nabožni hora žaduval će da sreštat sa subaštanija mesija i truda će kak da sreštat. As se samo čudval zašto to, as kato adin patnik od mnogo dalečni, dalečno mjesto sam tregnal i sam pretesnjaval će da srećna sa subaštanije Mesija. I as sam molil će sam da srećna, no ne bilo je vazmožno od gledkata će da li šte srećna sam. Našija džemat, to je kazale, našija džemat Gujarat je jale hranata i as sam trudil će kak da prestigna do obaštanije Mesija i da pravom srećta. I I aš sam popitala tadin čovjek njako istojile, če aš od mnogo dalečnija država sam idval i iskam samostojatelna srešta. Kaži mi kak da pravam tova, če da ne bade nikoj osven men. I to je kazale, če jedna stara žena, sluginja na Hazrat Masih Maud alaih salam, stara sluginja, nego da kažeš ošte, tova govorih me i tugava tazi stara žena sme gledali, aš sam kazala, bab, Babe, aš sam došel od mnogo dalečnija država i iskam sam da srešna sa obaštanije Mesija. Kaži moj to dumi na obaštanije Mesija. Tazi baba radvala i kazala će dobre čakaj malko senko i tja vednaga je vrnala i radosna novina je kazala će šte ti izbadne želanije to Hazrat Masih Maud alaih salam je kazala će ajde gore. Аз веднага съм тичал и баща ми и още някои, които приятели са били на баща ми, викнал съм и когато сме отишли горе и сме били на двора и тогава една врата е отворила, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е влезнале и е казале, че асаламу алейкум, съжалявахме, че защо ние не сме казали първо асаламу алейкум. Първо той е поздравили на нас. Баща ми шериф, покойник, въпреки че е биле против, той е паднале на краката на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дигнале на него и е казале, че само сажда може да се прави върху камала, на хора не се прави сажде. И тогава аз съм подарил на 4 яйца от Штрал, Хазрат Масих Мауд алейхи салам от радо се приемале и от попитале от мен, че как съм бил в Африка и ръцето ми е взеле в своето ръце и казале, че да не обичаш света. И то е казале, че на себе си да мислиш, да чувстваш така, както един пътуващия човек чака на своя превоз и купиле билет. И ми е казале, че често да правиш, многократно да правиш астагфар. И ми е казале, че често и редовно ми пиши писмо. И след това Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който са били с мен другите хора и баща ми, и където са били против врагове и веднага с една среща са съгласили, че да стават ехмади. Моя баща толкова е плакал, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам също е плакал, че ние нямахме контрол, че да не плачеме. Сърцето е било толкова меко и чувствително, че до днес ние, до днес аз чувствам, че както е зеле моето ръце в своето ръце, лицето на пълно със светлина и очите пълни със сълзи и аз и как ми е дале съветите, че да правам астагфар и ми е дале съвет, че постоянно да пиша писмо и тогава като ток върви в тялото ми и сълзяват очите ми, това е каквото време е било, че всички хора са били врагове на обещания Месия и и аз съм гледал всичко от тези, които като хора са, толкова хора са били, велики хора са били врагове на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И после съм гледал, че как силен враг е дошъл срещу Хазрат Мухаммад алейхи салам. Чуждите не, самите ехмади хора нямаше знание
пред обещание Месија и никој не можеше да показва своето знание пред обещание Месија. Значи, Хазрат Масија Маууд алейхи салам правиле зеле бејат, след това правиле дуа и след това когато Наваб Мухаммадин сахиб слушале и тој е горделе и радвале и казале зашто не си зел на нас със себе си. Хазрат Мастер Абдур Рауф сахиб башта се казва Молви Гулам Расул сахиб тој е разказвале. 1889 година тој е правиле бет и същата година тој е срещнале се с обещание Месија. Тој е казале, че от началото, когато аз съм бил много малък, тогава Бера училище аз съм учил, тогава съм слушала, че от Кадиян един човек е роден, който нарича на себе си имам Махди и обещание Месия. И така в нашия махала ние сме слушали това новина, че един човек, който се казва Мирза Гулам Ахмад, той е претендира, че аз съм обещание Месия и Махди. И той е казал, аз съм тогава съм бил дете, аз не знаех, но брат ми, който се казва Гулам Илахи, той е чел книгите и той е правил бет на обещание Месия. И неговото име се участва в 313 последователи. И в Инджаме Атам, книгата на 259 номер е на него. И моя баща, моя брат е правиле и писале всичките имена на сялото семейство. Тогава аз тези книги, които идваха в нашия квартал, съм чел книги и така в джамията също съм чел книгите и хора са слушали. Каквито са били брошури или книги, значи Хазрат Масие Маууд алейхи салам, аз също съм желаял, че да срещна с Хазрат Масие Маууд алейхи салам. И след магриб намаз аз съм седнал, често съм седнал на един мост и съм молил, че о Аллах, ако истина Мирза е истинския човек, тогава и направи нещо, че аз да отивам на Кадиян. И ако не, тогава аз да... И той казале, че след 10 клас изпит съм дал в Равалпинди и тогава 311 година слънчево тъмнение и лунно тъмнение е било и брат ми е зеле мен със себе си и сме отишли в Кадиян. Тогава аз директно съм правил бед. Много малка е била джамия. След няколко дни аз пак съм върнал с брат ми в Бера. Хазрат Молви Нуруддин сахиб е бил познат на моя брат и той е писал, че на своя брат Абдур Рауф изпрати на Кадиян. След слава на Аллах, 1989 година аз съм отишъл съм в Кадиян и съм срещнал с Хазрат Масие Маууд алейхи салам. Молви сахиб знаеше моето образование. Аз съм бил един беден човек. И чрез това аз съм бил много образован човек по това време, но съм бил беден. Затова Хазрат Молви сахиб ми е дал работа в училището. И 8 рупи на месец аз съм бил като учител. И 6-7 клас тогава са били и аз съм бил учител. 1902 година, до втора година аз съм бил като учител. Тогава Молви Шерали сахиб е бил учител също. Учил съм на децата също и 5 пъти съм правил съм молитва на Хазрат Масие Маууд алейхи салам. Хазрат Масие Маууд алейхи салам, 5 пъти съм бил в събранието на Хазрат Масие Маууд алейхи салам, 5 пъти на ден. И Хазрат Масие Маууд алейхи салам е разказали на своето сънища, своето роя и своето случки. И след намаз аз съм правил масаж на Хазрат Масие Маууд алейхи салам крака. След това някога Хазрат Масие Маууд алейхи салам яле храната с гостите. Хазрат Масие Маууд алейхи салам оставала храна също като беркет. Аз съм
ذیل حضرت مسیح موعود علیہ السلام اے اوتیول اے وف جمعیت مبارک رزلیچنی سنشتا رزلیچنی ویدینی چراغ دین مسٹر ڈوئی مولوی کرم دین رزلیچنی ویدینی تے سبیلی ورگوینا اسلاما I koga to sa tezi nešta sa pisani v knjigite I njama nužda če da povtora. Master Abdul Rauf saheb ošte je pisano v če to je bil pensioner na Sadar Anjuman Ahmadiyya organizacija I to je bil direktor 1989 godina do 1902 godina to je bil učitelj posle to je robotil v ofisite na džemat posle 1927 godina to je bil kato direktor to je kazale če obeštanje mesija od togava to vjarvam koga to ima če slančevo zatemnenje I luno zatemnenje Ošte jedna slučka ima za Hazrat Molvi Muhammad Abdul Aziz Sahib, bašta se kazva Molvi Abdullah Sahib. To je pravile bet 1904 godina. To je kazale, če predi tova as da vi razkazvam za moja bet, če kak sam pravil bet, Искам да ви казвам, че баща ми, господин Мухаммад Абдулла Сахеб, последовател на Хазрат Масих Маууд алейхи салам, да ви разказвам на баща ми случките. Неговите случки са много интересни, защото той е опитва лече да изпитва на Хазрат Масих Маууд алейхи салам. И когато всекакъв начин е бил спокоен, тогава е правил бед. Няма значение, той е защото той е правил директно бед на Хазрат Масих Маууд алейхи салам и много случки има, които не са писани и после той е починал. И така задължително е, че аз и на парсийски език е писал едно изречение. Че задължително е да ви разказвам на баща ми няколко случки, които баща ми не е писале това синът да ви разказва. И той е казале, че писале, че баща ми, господин Мухаммад Абдулла Сахеб, Бени Дахана, Шаркпур, район Шехопура, И той е бил сеял и е бил лидер на своя народ. Молви Мухаммад Хусейн Баталви и Молви Назир Хусейн Дехлеви те са казали на него голям лидер и той е водил на тях. И заради известността Молви Гурдаспур, който е бил ехле хадис, са викнали на баща ми. И са казали, че при нас има едно място Кадиян, където Молви Гулам живе. И той е разказали за едно дете, за едно момче. И не е избаднало е. И първо е родено момиче и после момче. И той е разказали за Хазрат Мусле Мауд. И тези ходжи са казали на него. Че първо е родено момиче и след това момче и то е починале след няколко години, но то е пресказале. Айде да отиваме при него и да правиме дискузия или да успорваме с него. Защото това време тогава са викнали на баща ми и са казали, че айде да отиваме при този човек. И Хазрат Масих Маууд алейхи салату васалам на тези дни още не е претендирале че аз съм обещание месия, само видение е получавале и то е Хазрат Масих Маууд алейхи салам писале на своя книга Барахине Медия. Значи баща, той казва, баща ми отишале в Кадиян и попитале за видението. Видението Мусле Мауд питале и той казале, че ако вашите видения са истински, тогава защо не ви е избаднало, който вие сте казали, че Аллах ще ми даде момче? Първо е било родено момиче и после момче и то е починало.
немат вашите видения са такива, че който не избъдват. И баща ми е разказали, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дали отговор, че нема Хазрат Масия Мауд алейхи Мухаммад салаллаху алейхи ва салам за хаджлак казале, видение за хаджлак видение казале. И тогава баща ми е казале, да, Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салам има пресказание за хаджлак. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам е попитале, това избадна ли на същата година? И той е правиле хаджи, тогава е върнале. И тогава баща ми, молви сахеб, е казале, че не, този година хаджлак нямаше, но следваща година имаше. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е отговориле, че аз кога съм казал, че същата година ще имам момче. Това е пресказание от Аллах и то ще избадне. Може коя година да е. Аз съм ви дал едно време, аз не съм ви казал през една година. И така дискусия е свършила. И молви сахеб, значи баща ми не е дал някакъв въпрос. И само това е говорила, че защо не ви е избаднало видението. Хазрат Масия Мауд алейхи салам 22 март 1889 година, че този син ще бъде роден между тази период. И той е казал, че баща ми е казал. И той е сам вече разказал, че това е избъднало този пресказание. Хазрат Масия Мауд алейхи салам роден е бил Хазрат Муслим Мауд. И после е писале, че баща ми, който е отишъл да спори с обещания Месия, той е знаел огромно знание за парсийски език и на арабски език. И много е бил умен и много мъдър и знанието е бил много известен. И така той е. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, който дискусия е водиле, той не е получил никаква полза от това, не му е харесало. И това е истина. Че за всеко нещо има време и тогава той е отказал и натиле, че не приема истината. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам е разбрале, че той има Хазрат Масия Мауд алейхи салам разбрале от думите, че той е образован човек. И Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, че молви сахеб, аз съм писал една книга Брахине Ахмадия за обвинението на срещу ислама и съм дал предизвикателство, че толкова голяма сума ще дам, ако някой да даде отговор. И аз ще ви дам тази книга, но със съжаление, той е писале, че молви Абдулази сахеб за баща си писале, че със съжаление той не е приеле и празно е върнале. И отказале и 15-16 години са минали от отказването. И не приеле, но винаги това е станало, че той е бил добра душа и той е бил добър човек, набожен човек. Ако някой човек обиждаше или псуваше на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, той спираше и казваше, Алла Таала е забърнил, че да обиждаме и на верниците, идолите на наверниците. И тези добрини са били чрез тези добрини той е приел след 15-16 години са минали, 1902 година е било. И Хазрат той е Джанге Мукаддас и Айна Камалате Ислам е челе на книгите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Заради това някои отговори той е получил каквото той е мислиле въпроси и след тези две книги той е челе и отговор е получиле. Но някои още нови въпроси са били изникнали и така той е 21 въпроси е писале.
и 1902 година той е отишъл да спори с Хазрат Масие Маууд алейхи салам. И директно в джамията Мубарак е отишъл директно. Не той е питал, не той е казал, директно е отишъл в джамията Мубарак. И това е причина една, напред ще ви разказвам, че биле в времето на намаз, правиле намаз с джамаат. И защото известно е било това, че Мирза Сахеб е имал някои агенти, които попитат от гостите всичко, както обикновено тези магиосници или гладерици са питали. И различни приказки са, лъжливи приказки са говорили. За всеки един гост имал една врата, различна врата. Защото Мирза Сахеб преди е знаел, че какъв човек е, и веднага той попита, че ти, твоето това ли име, и ти от еди, от къде, кой град, за какво си дошъл. И така той гост е разбрал, тези приказки са били разпространени, затова гост е разбирал, че да, той е набожен човек, който всичко знае за мен. И затова той е Молви Саеб, защо е знаел това, самия той е казал, че аз и той е казал, че ако някой ще попита от мен нещо, тогава няма да казвам нищо за себе си. Затова той директно е влизал в джамия и на никого не е казал нищо и не то попитал нищо. И след това той е казал, че това мой, това той разбрал, баща ми, че това е всичко лъжа срещу Хазрат Масие Маууд алейхи салам. И той е правил намаз с джамаата. След намаз Хазрат Масие Маууд алейхи салам е седнал и други хора са седнали около него. И след това Молви Сахеб спокойно и тихо е отишъл и е правил масаж на крака на Хазрат Масие Маууд алейхи салам и казал, че да изпитваш на пророците на Аллах не е добре. Той не е искал да прави масаж. Намерението е било нещо друго. Затова Хазрат Масие Маууд алейхи салам е казал, не е добре, че да изпитваш на пророците на Аллах. И Аллах Таала веднага е казал на Хазрат Масие Маууд алейхи салам, че него намерение не е добро. И той е казал, че това е един знак, знамение за мен, че това е първия, срещата с Хазрат Масие Маууд алейхи салам. И аз да получа светлина от него, баща се казва, че алхамдулилла, баща ми е получил знак от Аллах Таала. И той казал, че Молви Сахеб е разказал, че аз съм гледал в един хадис, че едно доказателство за обещание мисия това ще бъде, че неговия крака ще бъдат равни. Негови крака ще бъдат равни, прави. И затова аз да гледам, той не искаше масаж, той затова е хванал краката, че дали има равни крака или не. И две знаци съм получил, че едно това, че наистина неговите крака са били равни. И второ, самия Хазрат Масие Маууд алейхи салам е казал, че не е хубаво, че да изпитваш на пророците на Аллах. И така тези Хазрат, често хора са правили масаж на Хазрат Масие Маууд алейхи салам, но никога Хазрат Масие Маууд алейхи салам не е говорил това изречение. Как е тогава Хазрат Масие Маууд алейхи салам е разбрал, да, истина, то е неговото намерение не е било за прави масаж, да гледа, че какви са крака. Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин. Това е било един знамение от Аллах Таала. И след това Молви Сахеб е казал, наче баща ми е казал, няколко въпроси има, ако ще позволиш. Хазрат Масие Маууд алейхи салам е казал, да. Първия въпрос е бил от баща ми, че това е дискузията, така е било, че баща ми е попитал, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям една била е дойка на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям често е отишъл и разказал своето видение, и така тя е радвала, и така Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е починал.
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے بیل خلیف نہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام تکا تو اے ہوتی شلے پری ام ایمن نچے تیائے پلاکل ای تو اے کازل زتوالی پلاچش چے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوچینل ای توائے صدبہ زتوائے تو اے پوچینل چویش کا صدبہ تیائے کازل نے زشتو تو چے سگا ویچے نیکوی نے ایدوا دمی رسکاز وابی دینی ہے ای کگا تو ام ایمن بلوئے تیا ویار والا اے نا ویدینی تو ایکاک تکا تیس لیت حضرت محمد تیا اے کازالا چے ویچے ویدینی تو سورشی ویچے نیاما اسی گا کاک تکا تیدہ کاز ویچے تی پلوچاوش ویدینی اوت اللہ تعالی حضرت مسیح موعود علیہ السلام اے دالے اوت گبور چنے ما تی چے ویار وش چے تازی نروتے زبران نروت نائی دوبر نروت ای تو اے بشتا می کازل دا ویارم حضرت مسیح موعود علیہ السلام اے ادگووری لے چے نیما تی سشتو توا ویار وش چے ستیخا نا قرآن چے نا پوسلے دو باتلی تے نا مسیح ای نا پچیلا ایما پلوچاوت ویدینی ہے ای تو ایک آزوا چے دا ایما شے ایما توائے منو کو دوبر دوبرا دسکوزیا ہے ورویلو حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل تو گاوا توا نارودا اوت نارودا نا اوبشتانی مسیح نارودا نا ایسوس کریسوس اوت نارودا نا موسی نے بلے دوبر ایلی اوت پچلا نے دوبر چے پچلا سشتو پلوچی وی دینی ہے ایمالی نیکدے پیسنو چے تو ایک آزل ہے چے ایمالی نیکدے چے شتے ایما وی دینی ہے ورخو نارودا ای تو ایک آزوا چے شتوم ویار وش چے پردیشنی تے نارودی سا پلوچی لی وی دینی ہے ای کاک تو تی ویار وش چے بے سورہ فاتحہ نیاما نموجی دا بدے پریتا نماز ای تو گاوا وف سیکی نماز نیے پراوہ میں چھ سرات اللہ زینا نمتا علیہم او اللہ وہ دینی نہ پوپتیا نہ تیزی خورا کوئی تو سبیلی نہ پراوی اپت ای دائی نی کتو تیخنا ویارا نہ ناس ای کگا تو تیزی خورا سا پلوچی لی ویدینی ہے اوت اللہ تعالی ای اللہ تعالی دالے وزن گرش دینی ہے نہ تیاک تو گاوا زشتو دنیا میں ویدینی ہے ای حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل ہے فتورو تو استیخہ چھ تیزی خورا کوئی تو سکازا لی چھ ناشیا پوویلی تلے ناشیا اللہ ای پوسلے سبیلی پوستو یاننی ای سبیلی سس توردی وفتوا ورخو تیخ سپوسنت آنگلی تے ای تے کازا چھ نتگووی تے نواز زواز بلاگا ویست زرایا کوئی تو اللہ ویے اوبشتا لے حضرت مسیح موعود علیہ السلام اے کازا لے چھلی چی چھ چریس آنگلی تے اللہ تعالی دریاوا نا ویدینی ہے تو ای تو ای زدلجیتلنو زا دخوونی تے بودا چی ترے تو تو ستیخ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل ہے چے ویار وشتی تے خورا دوبر نروت خورا اللہ تعالی دریاوہ دوبری ویستی دوبری نووینی ویدینی ہے ای وفتیخنی ہے جو بہت سشتو ای ودنی ہے جو بہت سشتو ای زا حضرت مسیح موعود علیہ السلام دروگی منوگو ستیخوے دالے زدو کزاتس وہ وف دسکوزیا تا ای تو گاوا بشتا می اے کازل چے دا نا استی نا اے چے چرس تیزی ستیخو بے لیچی چے اللہ تعالیٰ موجے دا دے ویدینی ہے اے اللہ تعالیٰ اے پیسلے تو گاوا حضرت اممہ جان زشتو اے کازلہ نا چے امی ایمن زشتو اے کازلہ چے دنیس ویدینی ہے نیاما دا دنیس ورشی ویدینی ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام اے کازل ہے چے مولوی صاحب تو آدمی ادگووری چے تو کا الوحیو علف لامیم ککوئے توا علف لامیم ازنچاوا چے کوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ای مشے بدینی ہے ای حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکی دن اوتی وشے پری حضرت ام ایمن ای رسکاز وشے جنا چے توا شریعت وحی سیکی دن کوئی تو عید وشے نا ورکو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم توانا اس دینا اس ورشی اوت کدے لیچی چے دو سدنیا دن شتے بدے سپیرنو توزی ویدینی ہے
وف قرآن پیسنو مولوی صاحب اے ملچیلے اینی کا کفنوف اودگوور سمو ایدین وپروسے دالے ادوائی سے ایدین وپروسی ای بیلے سکوین ای سلیتوا حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایدین دلک ریچ دال ای وفرچتا ہے منوگو سلنی دو کزاتسوا بیلے и другите всички отговори тој е получиле во тази речта, којто тој е писале 21 въпроси. Тој сам не е дале въпроси, но во речта на Хазрат Масија Маууд алейхи салам, след малко тој всички отговори е получиле. И во джоба тој е држиле. И преди срещта тој не е разказале на никого, не е попитале, не е говориле. И баща ми е очудвале, че ако този човек не получава видение, тогава тези въпроси то е как е разбрале, че който имам в джоба си. И след малко то е мълчиле и после е казале, че всички отговори, въпроси и отговори съм получал без да давам въпрос. След това то е казале, че Хазур дай ми ръце, аз искам да правам бед. Значи същото време, слава на Аллах, баща ми е станал Ахмади. И след това никога той не обвинявале на Хазрат Масия Маууд алейхи салам. И всеки ден той биле напреднале в вярата, в бед на Хазрат първия халиф той е правиле бед, на втория халиф той е правиле бед. Никога не имаше никакво съмнение, алхамдулилла ала залик. И после той е писале сина, че когато той е върнале след бед, тогава чанаб тези хора, които са били неговите последователи на баща ми, където той е биле много известен човек. И първо те са мислили, че ако молви саеб ще прави баща ми да прави бед, тогава ние всички ще влизаме. Но какво е станало? Когато той е правиле бед, тогава тези всички са били врагове на баща ми и са мислили как да убиват баща ми. И той е бил много здрав и силен в вярата. И до 18 години той е бил мураби, мубалег. И той е правил 300 или повече от 300 хора ехмади, значи чрез него са станали ехмади. Те са били случки, няколко случки, които съм ви разказал от последователите на Хазрат Масия Маууд алейхи салам, които директно са правили бед ръцето на Хазрат Масия Маууд алейхи салам и са напреднали в духовността, и са напреднали в обичта на Алла Таала, и са напреднали в обичта на Хазрат Мухаммад салам. И това, което обичта е било към Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салам, и заради тази обичта те са обичали на неговата слуга Хазрат Масия Маууд алейхи салам. И това е било най-силния обич от другите всички силни връзки. Алла Таала да даде много милости, хиляди милости и блага и беркети върху тези набожни хора. И Алла да даде на нас възможност, че ние сме правили бед на обещания Месия, и да обръщаме внимание към бета, и да бъдеме да грижиме за нашия обещание. Една тъжна новина съм получил, че Крачи, град Пакистан, едно семейство отиваше. Те са били половин семейство е било в кола, половин са били върху мотора, и са стрелили някои хора. Те са починали, които са били на мотора, те са починали на място, и други, които са били в кола, те са наранени. Алла Таала тези, които са мъченици, Алла Таала да даде добро място. После се получавам информация, цялата информация, тогава ще ви разказвам. Слава на Алла Таала, те са вече извън опасност, и Алла Таала да даде възможност, че Алла Таала да даде пълно здраве на тях. Също партиал едно джаназе има, Алла Таала на тези мъченици да даде най-доброто място в рая. И както съм казал, че тези наранени хора много да молете. Обикновено Пакистан, който състояние, много молитви трябва да правите. Алла Таала да пази на всеки един ехмеди от всекакво зло. Освен това, аз едно джаназе ще правам, който
Госпожа Саида Амтур-Рахман, Сахиб от Рабваград, Пакистан. Тя е 15 октомври е починала от дълго разболяване инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Тя е била дъщеря на последовател на Хазрат Масие Мауд алейхиссалам. Била е постоянна на намаз и повече от силата тя е жертвала своето богатство, много скромна и много е грижила за гостите и на събрание, времето на събрание, когато имаше събрание в Пакистан, тогава 50 гости тя е грижила в къщи и тя е готвила за тях сама и така също постоянно за чае, за кафе е подготвила за когато тя е разбрала, че някой има сватба от бедните момичета, няма бежута, тогава от своя бежута тя подаряваше на бедните момичета и така на децата винаги е съветвала, че да грижите и да служите на джамата и заради това нените всички деца алхамдулила служат на джамат. Тя е мусия, наче е правила завещание и 1953 година тя е правила завещание. Нените деца, две деца са вакфе зиндиги, наче са дали живот на ислама. Един е вакфе джадид, вакфе зиндиги, първо биле с Испания, сега е в Чили. Те не са отишли на погребение, Алла Таала да даде сила и Алла Таала да даде възможност, че те да продължават нените добрини. И втория син е мураби Сесла и той работи в Рабва, Назарете и Шат. И така също нения зете Мунир Джавед Сахеб, който е личен секретар на Азур, и четири членове от нения дом са били вакфе зиндеги. И както тя е молила Алла Таала, Алла Таала да приеме нените молитви и деца да напредват в нените добрини, и Алла Таала да даде добро място на нея в рая, и Алла Таала да даде сила на тях. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ